Четах я в 4-ти клас, не я разбрах. Четах я в 12-ти клас, пак не я разбрах. Четах я сега, разбрах я. Лъская се от мисълта, че по тази тема наистина съм специалист. Джентълменът, който в юношеските години ме подсикаше в купола на мъдростта срещу 10 години на семестър, без никакви допълнителни възнаграждения, често казваше, че никога не би виждал момче, което да е в състояние да свърши толкова малко работа за толкова много време. А помня, ръката ми баба веднъж, прекъсвайки получението си за ползата от четенето на молитвеника, между другото отбеляза как е много малко вероятно аз да извърша някога нещо, което не бива да върша, но замяна на това е убедена с абсолютна сигурност, че изобщо е просто немислимо да направя това, което съм длъжен да направя. Опасявам се, че до някъде опровергах първата половина от предсказанието на милата старица. Да ме прости Господ, но въпреки мързала си, извърших много неща, които не трябваше да върша. Ала напълно потвърдих правилността на преценката и що се отнася до твърдението, че не направих почти нищо от това, което трябваше да направя. Склонността към мързала винаги е била най-силната черта от характера ми. Благодаря ви, съвсем кратичко от мен, четете, оставаме в ръцете на тези страхотни хора.